Бъде дори толкова близко на ведрата. На ведрата, в слабите части от проекта. Там страшно учи. Много е приятно. Между другото, аз това съм избрала на мъже, които, между другото, на цяло тяло, но те се обезпочняват. Първо си правят обезпочняване с машинка и тогава. Правила съм го и на мъжа ми, на братовчет, който беше много така сериозно, каза, че няма проблеми с болката. Стигнах само до една стъпка, нали космите знаят с просто. Бяха изчистени, следва фенджа не се беше намерил място, каза, че съм минала с Саша пила през гърба. Така че не рискувайте. Първо ги предупредете да си отстранят космите. Правих го на колега в Астрих.